Дали хора, аз съм Иво, днес си гледам на Brawl Stars. И ето го обещаният епизод в моят Brawl Pass. Ето го. Ще го направим тюр. Че да започваме, защото не ще
little sandwich? You made the biggest mistake. I love you, Mr. Bat. Oh my gosh! Somebody order a knuckle sandwich? Скоро и до встречи.